Sun is coming up over the hill. I can hardly sit still. I got the will and I'll find a way. I'm not afraid. Waited for the chance all of my life. I can watch it go by. Now is the time, it's our choice to make. Every breath we take. No more praying off your knees. Play your heart out till your fingers bleed. Yesterday's history, tomorrow's a mystery, but today we're gonna shine. So put your hands up and touch the sky, 'cause the sky is the limit tonight. We are all born to fly. Любители на предизвикателствата в планината. Добре дошли на второто състезание от веригата планински бягания до планинските първенци. Днес ще бягаме до връхността най-високата точка на България. Reaching for a high elevation, a new Това destination, new състезание се revelation, реализира, find се it in организира your от Сдружение heart. маратон и клуба по лека атлетика Рилски. Атлет Yeah, с съдействието и с помощта на нашите спонсори. А това са фирма Соломон, която работи с магазините Спортбокс, веригата магазини Спортбокс и любезните домакини от Боровец, от Бороспорт. Добро утро, с Шабан Мустафа сме на час преди старта на Рила Рън 2013. Какво очакваш за днес? Първо, добро утро и благодаря на организаторите, че за поредна година организират това прекрасно мероприятие. Целта ми за днескашното бягане ще бъде да поставя нов рекорд на това трасе. Чувствам се много добре подготвен и се надявам всичко ще мине най-успешно и на финала ще съм с един добър резултат. For a high elevation, a new destination, new revelation, find it in your heart. That's where you start. Yeah. So no more praying off your knees. Play your heart out till your fingers bleed. Yesterday's history, tomorrow's a mystery, but today we're gonna shine. So put your hands up and touch the sky, 'cause the sky is the limit tonight. We are all born to fly. Yeah. Nothing to fear but fear itself. You got nothing to lose, so give it hell. I'm not wasting more dimes and wishing wells. We gotta rise up high, and yeah, yeah. So put your hands up and touch the sky, 'cause the sky is the limit tonight. We are all born to fly, yeah. So put your
this party right. We have a drink or two. Baby, I want you, I want you. Everyone out there, Everybody, sing it up, oh, oh. Put your hands up, sing it up, oh, oh. Crazy people, sing it up, oh, oh. Everybody, sing it up, oh, oh. Everybody, come on, baby, sexy time. Watch out, coming in, yo. We flying high, y'all. Put your hands in the sky, y'all. Turn on the lights, y'all. It's a party tonight, y'all. Hanging over all these bottles, these bottles, these bottles. I can't end feeling the crazy, naughty party. everybody, sing it up, oh, oh. Put your hands up, sing it up, oh, oh. Crazy people, sing it up, oh, oh. Everybody, sing it up, oh, И така да поздравим шампиона на България по планинско бягане Шабан Мустафа с номер 101. Пожелаваме успех на всички участници. Една минута до старт. I feel so good tonight. Let's make this party right. We have a drink or two. Baby, I want you, I want you, I want you. Everybody, sing it up, oh, oh. Put your hands up, sing it up, oh, oh. Crazy people, crazy people. Тръгнаха да покоряват, да присъднат на ръчна пала, бягайки отборно. Представители на български градове ще ги изборят след малко около 15 различни български града, представители на Белгия, в Белгия имаме в Холандия участници. И така в 30 тук започва официалното закриване на фестивалите и издаване на позиции. Програма и томовете на нашия спонсор. Спонсор, който е партньор на Соломон.
Здравейте! Как беше днес? Супер! Отново равното ли избърчи? Вече след финала на Рила Рън 2013 победителите, т.е. първо и второ място Шабан Мустафа, Иван Сираков. Нов рекорд на трасето за Шабан. Кажете ни как се чувствате и как беше състезанието? Много съм добре, щастлив съм, че успях да подобря рекорда. Наистина беше тежко състезанието, явно не съм починал от европейското първенство, но се радвам, че рекорда дойде и слава Богу няма контузии и ще гледаме, нали, за по-напред, за другите състезания да се подготвя много по-добре и да бягам още по-силно. Благодаря. Добре, Иване, ти Аз също съм доволен от състезанието. Беше много добра атмосфера, организация, времето също беше много добро. Успях да изпитвам удоволствие по време на цялото трасе, така че съм щастлив. Благодаря. Ще пробвате ли да премерите сили в следващото състезание? На следващото, доколкото знам, на 3 август. Да. Аз ще се включвам, не знам Иван какво е. Аз все още нямам планове. 3 август На село Стара планина, да. Бузлуджа. В Бузлуджа или на Витоша, също така след това. На Витоша. Всичко е възможно. Добре. Пожелавам ви здраве и нови успехи. Благодаря. Благодаря много. На вас също. My name is Stan Feyenoord. I'm from Holland. I came here just by coincidence to this race. I saw it on the internet. I was in Bulgaria, so I decided to take part. I'm living in Greece, where there's a lot of mountain running, many races every week, every weekend 2-3 races. So I'm used to running in the mountains, but this was a very special experience to be on the highest point of the Balkan. It was very emotional for me. I liked it very much. Very beautiful race. Not too difficult. The road is very easy to, not too steep. You don't need any wires or something. It was very nice. The weather is very nice. Good organization. Very satisfied. I hope to be here next year again. Great, will be really nice. Okay, thank you. Вече официално победителя в Рила Рън 2013 Шабан Мустафа с медала пред хотел Рила. Думи за финал. Ами, аз благодаря пак за добрата организация и се надявам да се видим на 3 август на връх Бузлуджа с по-високи резултати и с повече голяма конкуренция.